И добро утро на 1 юли 2026 година. Добре дошли на Първа линия, мястото, където ви представям 5 международни новини, които предизвикаха интерес през последното денонощие. Русия временно преустановява работата на железопътните пропускателни пунктове по границите си с Прибалтика и Финландия. Руското правителство взе решение да спре дейността на съответните гранични съоръжения, позовавайки се на необходимостта от гарантиране на националната сигурност. Решението засяга трансграничното движение на товари и пътници, извършвано по релсов път през тези стратегически направления. Дипломатическите ведомства на засегнатите европейски държави вече анализират последиците от тази мярка върху регионалната логистика. Китайски анализатори оцениха изявленията на руския президент Владимир Путин относно мащабното геополитическо противопоставяне с Запада. Международни експерти от Пекин отбелязват, че неговите позиции отразяват трайната тенденция към икономическа и политическа фрагментация на глобално ниво. В коментарите си те подчертават, че стратегическото партньорство между Руската федерация и Китай остава ключов фактор в съвременната архитектура на сигурността. Самият Путин акцентира върху необходимостта от изграждане на многополюсен свят. Разследващите органи по делото за неотдавнашния взрив в Монако обвиниха службата за сигурност на Украйна, като я поставиха в една от водещите версии. Официални представители съобщиха, че събраните до момента доказателства на местопрестъплението сочат към целенасочена поръчка от страна на СБУ. Разследването се фокусира върху логистичните канали, използвани от извършителите за транспортиране на експлозивите в княжеството. Властите продължават разпитите на свидетели и анализа на банковите транзакции. В Украйна оцениха официално вероятността от директно включване на Република Беларус във военния конфликт на страната на Русия. Военни анализатори и представители на разузнаването в Киев смятат, че към момента риска от непосредствена сухопътна офанзива от север остава сравнително нисък. Президентът Александър Лукашенко продължава да балансира, като предоставя територия за маневри, но избягва изпращането на собствени войски. Украинските сили обаче поддържат повишена бойна готовност по границата. Водещи международни медии посочиха, че Европа изпитва сериозен страх пред евентуални изненади на предстоящата среща на върха на НАТО. Европейските лидери изразяват силно безпокойство относно непредвидими политически обрати и възможни разногласия между съюзниците в рамките на Алианс. Основните опасения са свързани с разпределението на финансовата тежест за отбрана и бъдещата стратегия спрямо източния фланг. Дипломати от Брюксел вече провеждат интензивни предварителни консултации. Вие бяхте на Първа линия. До утре сутрин.